Успеха има цена. Неуспеха също. Въпросът не е дали ще платиш. Въпросът е каква цена ще избереш. Успеха изиска смелост, постоянство, дисциплина, готовност да вземеш решение, когато другите се колебаят. Въпросът е какво ще направиш в живота си. Каква следа ще оставиш след себе си. На колко хора помогна в живота си. С какво ще бъдеш запомнен. Хора, ние не се раждаме да не бидеме забелезими на този свят. Всеки от нас е създаден с дарба. Използвай я. Не позволявай страха да ти открадне бъдещето. Ако искаш живот с повече смисъл, по-добро здраве, повече свободно време, по-високи доходи, пиши в коментар успех. Ще ти покажа какво аз правя и хората до мен.